Така, започваме. За тези, които са дошли, благодаря за отделеното време и внимание. Първо да започнем с това, че след събитието може да минете през мен, колегата или другия колега, да вземете по едно такова картонче, на което ще ви попълним днешна дата, че сте присъствали и ще сложим един печат. И след 6 подобни събития с цел обучение или някаква информация относно Apple, ако съберете 6 печата, ще получите подарък, свързан с продуктите на Apple като цяло. Велка? Ами, в такъв случай ще разгледаме няколко основни функции с операционната система Mac и как тя е по-лесна и доста по-лесно се борави с нея и доста по-интуитивна и други огромни плюсове. Ще разгледаме основно няколко функции, които са Split View, Photo, Spotlight, Safari, Mail и така нататък. Не се притеснявайте, ако имате някакви въпроси, да не прекъсвате и да задавате въпросите си. Добре, започваме с Split View. Това е функция, която ви предоставя възможност да разделите две отделни апликации на един десктоп. Така, сега ще пуснем тази презентация тук. По този начин, когато задържите върху зеления бутон, ви предоставя опция къде да поставите този прозорец на тази програма. Когато пуснете самата програма, ви предоставя друга опция, в случая за втората апликация, която трябва да стартираме. Примерно стартираме имейл, който дойде на другия десктоп. Го плъзнем тук. Ето, натискаме и задържаме върху този бутон, пускаме го и по този начин може едновременно да ползвате имейла или презентацията. В случая по този начин, когато някой ви прати някаква информация чрез имейл, вие може да си импортирате тази информация директно с опцията да я хванете и да я пуснете в Keynote. Това е аналог на PowerPoint. Знаете, че Apple предоставят опция за този софтуер, който е напълно безплатен. Когато вие закупите вашия Mac, той идва директно с вашия Mac. Вие не е нужно да го купувате отделно, този софтуер. Когато имате на този десктоп отворени повече от две апликации, съответно, добре, нека да заредим няколко апликации. В момента, в който натиснете и задържите за този бутон, вие ви дава опция да си поставите дадената програма отляво или отдясно. В момента, в който пуснете, тук ви предоставя опция да селектирате втората апликация, която искате да ползвате. Примерно, ако селектирате календар, ще ви се зареди календар. Също така, това не просто разделя двете апликации и да може да работи на едната и на другата, но те също така могат да работят помежду си. От едната да прехвърлят информация на другата и така. Влизате в System Preference и оттам нататък трябва да отидете в Mission Control. След като влезете в Mission Control, трябва да махнете отметката на Group Windows by Application. Когато махнете тази отметка, опцията ще ви бъде предоставена и вече може да се селектира дадената апликация от лявата страна или от дясната страна. Това са вече базовите функции за Split View-то. Нека преминем към следващата функция, която е само да видим коя беше. Photos. Не знам колко от вас ползват Mac, но ако някой от вас ползва апликацията Photos, тя е много лесна за употреба, тъй като ако ползвате iPhone или някакво друго устройство, което предоставя опция за Geotag, това е допълнителна настройка, която се включва от самата апликация на дадения смартфон. Когато я включите, ви записва координатите на дадената снимка. След като импортнете тази снимка в Photos, имате опция да селектирате, да си видите всичките снимки и има опция за допълнителна информация. Тоест, когато кликнете на тази опция, се зарежда карта и може да видите дадената снимка къде е снимана. По този начин много по-лесно може да намерите дадена снимка. Примерно сте снимали снимка, която е в региона на София и когато заредите карта, вие може да видите индивидуални маркери, къде е направена дадената снимка. И да си групирате снимки по региони, да се каже. Примерно от морето, от
вилата и така. Всъщност тук има други много интересни опции. Може да селектирате за отделните хора различни лица. И също така, използвайки някое iOS устройство, или имате Mac, да кажем, имате и iPhone, всички снимки, които правите с iPhone-а си, без никаква връзка с кабел или тем подобни, дори да не сте си вкъщи, те автоматично се прехвърлят и на Mac. В случая, ако искате да маркирате някого с някакво лице, т.е. искате да добавите някой човек, за да маркирате, т.е. да напишете името му, тук виждате, че примерно има определени снимки на дадени хора, т.е. с лица. Вие по всяко едно време може да добавите някого, когато има някаква снимка на някой. Допълнително нужно е само да кликнете на опцията, която е за преименуване на човека. Тъй като програмата е достатъчно интелигентна и разпознава лицата на хората, не е нужно да маркирате даден човек, за да въвеждате името му. Самата програма автоматично ви предоставя опция, нужно е само да въведете име. Следващата опция, която, както казахме, е за регионите и къде е направена дадената снимка. Този маркер показва информация къде е направена точно снимката. С бутона, който е минус, може да отдалечите и да видите точно къде е направена самата снимка. За дадената снимка, информацията, където е била направена тя. Има и възможност за сателитен изглед, в смисъл да се вижда дали е гора или градска местност. Така, нека да преминем към следващата. Да? Примерно опитах да редактирам снимката и да сложа на лицето име, но не видях как става. Добре. За съжаление на тези машини няма да може да го направите, защото са скачен демо софтуер и той ограничава някои от функционалностите, точно за да не може злонамерени клиенти да си играят с компютрите и да ги заключват и тем подобни. Тоест върху снимката с двата бутона Edit може да се слага име на лицето, така ли? Да. Аха. И то вече го търси и с цялата библиотека с снимки. И цъкайки на този човек, излизат всички снимки с него. Още един въпрос, свързан с Photos. Може ли да се работи с отделните фотографии в Finder, а не вътре в програмата Photos? Тоест, ако искам да имейл на zipнат файл на 5 фотографии, които са в Photos, трябва да ги извадя от Photos, да ги сложа на десктопа, да ги зипна и да ги имейл. Да, точно то работи на принципа на iTunes. Както iTunes съдържа музиката си вътре в себе си, така и Photos държи снимките в неговата си база данни. Тоест през Finder не е възможно да се селектират, избират, изпращат снимки. Балка? Всъщност може да маркирате дадените снимки от апликацията Photos, да кликнете десен бутон и има опция Share. Директно оттам може да споделите снимки. Може ли да видим един Finder само за момент? Защото отляво в менюто има Photos. А каква е функцията на този раздел? Finder, следва... Да, от лявата страна Pictures. има Pictures, да. Какво трябва да се съдържа в Pictures? В папка Pictures може да съхранявате ваши снимки, но които вече... не са импортнати през... Точно така, но вече вие изберете ли да ги отворите в Photos, е също като с музикален файл, примерно MP3, както борави iTunes с музиката. Да, това е принципът. Да. Да, може. Може да имате отделна библиотека за Photos и за други отделни апликации, като старата програма, която беше iPhoto. И има други апликации, които са за обработка на изображения. Мисля, че Photoshop също работеше под Mac с дадени библиотеки. Така че няма да има някакъв проблем. Spotlight беше следващата стъпка, която ще коментираме. Някой от вас ползва ли Spotlight и знае ли каква е тая функция? Да, точно. Тъй като Apple добавиха тази функция от доста версии на операционната система назад, тук вече е подобрена от към по-голяма гъвкавост на работа. Тоест, прозорецът, който е за информация, примерно да искате да въведете някаква информация, може да се мести навсякъде и може да бъде разширен. Примерно,
каквото напишете в Spotlight, то реално ви го търси и в интернет, и в апликациите, които сте използвали дадената дума, и файлове с наименованието. Принципно искате да намерите даден имейл в мейл апликацията, обаче ако влезете в дадената апликация имейл, трябва да навигирате до Определена дата, примерно. Да, за да намерите период. този имейл. С помощта на Spotlight, вие може да напишете или заглавието на имейла, или някаква тема, която е свързана с този имейл. Примерно тип магазин, или тип човек, или името на човека, или даже мобилния телефон на този човек. Ако напишете имейл и съответно мобилен номер, може да получите информация, примерно за този човек, който е пращал имейли до вашия компютър. И вие на него. Да, точно. Все още Siri не е интегрирана с Mac, но има подобна интеграция, която може да разпознае вашия глас. Тоест, вие може да кажете на компютъра, примерно вместо да въвеждате text emails from някого, може просто да натиснете 2 пъти function бутона. В момент само да видим дали опцията е включена. Нещо от рода на Voice Control, който се активира, когато Siri е изключен на iPhone. Да, тя се включва от System Preference и оттам отивате на Diction in Speech. Тя вече е включена, така че ако заредите Spotlight и кликнете 2 пъти на Function бутона, се появява този микрофон и вече може да говорите, за да ви потърси информация. Все още Siri и тази функция не поддържат български език. Ако владеете английски език, може да я ползвате свободно. Следващата функция, която ще ви покажем. Някакви допълнителни въпроси до момента да имате или нещо, дори да не е свързано с темите, които говорим, няма никакъв проблем да реагираме и сега и след. Доколкото знаете... Само искам добавка. Да. Аз искам да попитам как може машината, примерно, да търсим ненужни файлове да се изчистват, защото постоянно се запълва паметта с такива файлове. Примерно ползвах MacKeeper, ама там имам проблем с Касперския и трябваше да го махна. Нали? Той намираше файлове дубликирани и така нататък и изчистваше такива ненужни файлове. Примерно като се деинсталира определена програма и така нататък. Принципно... Има ли такава опция или автоматично си работи По Mac принцип и толкова? от Apple казва, че това нещо се случва автоматично и не трябва да се занимавате с такъв тип дейност, защото тези програми понякога изчистват и файлове, които все още са нужни и реално това може да попречи на машината и нормалната й работа. Принципно операционната система е достатъчно интелигентна и прави абсолютно всичко сама. Тоест не е нужно да инсталирате всякакви такива програми за допълнително да освобождавате гигабайти. Тъй като ако инсталирате допълнителна програма, като точно сега не мога да се сетя имена на програми, тези програми премахват информация, която е свързана с отделните компоненти на операционната система. Тоест премахва кеш файлови към Safari, премахва допълнителни езици за дадени апликации. И когато стартирате и премахнете тези файлове, шанса някои програми да спрат да работят е голям. Така че по-добре не дейте да ползвате тая опция и си ползвате машината по този начин. Ако вече случайно компютъра ви случайно видите информация, че хард диска, SSD диска се е запълнил почти на 100%, вие трябва да потърсите информацията, която вие сте смъкнали в този компютър. Защото операционната система не трупа временни файлове, не трупа някакви допълнителни файлове, които ни трябват. Така че не е желателно да ползвате такива апликации. Ако ползвате такива апликации, шанса да скапите операционната система, т.е. тя да не функционира вече нормално като преди е много голям. Но ако случайно искате да оправите операционната система, има си режим, който е за всеки един нормален потребител може да премине тази функция и да поправи операционната система. Просто си изтегляте операционната система от App Store, кликвате 2 пъти на него, както правите апгрейд, примерно от стари операционни системи към новата. Принципът е абсолютно същия. Ако от операционната система е премахнат някакъв компонент, който и помага да функционира тя нормално, когато направите този, да го наречем, процес на поправяне на операционната система, всичко, когато завърши този процес, ще се
инсталира нормално и всичко ще работи нормално. Но тези програми, които изчистват тези файлове, има опасност както и да повреди операционната система, така и да повреди рекавърето. В момента, в който повреди рекавърето, шанса да възстановите операционната система е малък. Така че по-добре не дейте да ги ползвате. Има много банери и реклами в интернет, ако не ползвате някакъв софтуер за блокиране на реклами, да ви се заради някаква апликация да ви каже вашия Mac е уязвим към вируси и така нататък. Това не е вярно. Това са просто фирмени трикове на дадените компании, които да си продават софтуера. Така че не е нужно да инсталирате някакви антивирусни програми, не е нужно да инсталирате програми за оптимизиране на операционната система и така нататък. Просто си го ползвайте така, както си ползвате ежедневно компютъра. Това е напълно достатъчно да функционира нормално. А и в повечето случаи тези програми трият кеширани файлове на програми, които си ги правят с цел да работят по-бързо. И вие изтривайки тези файлове с този софтуер, следващия път, когато пуснете дадена програма, тя отново си ги създава. Тъй, че реално вие правите компютъра по-бавен, защото да кажем Safari си създава тези файлове да зарежда по-бързо определени сайтове. И вие с този софтуер просто ги триете моментно и после Safari пак трябва да си ги създаде, което отнема някакво време за самата програма и в случай забавя работата й. И така вие се въртите в един кръг, когато постоянно изчиствате една информация, тя наново се появява и така. Ако случайно ползвате други устройства на Apple, било то някакъв друг Mac или iPhone или iPad, чрез Safari може да получите примерно достъп до отворените табове на мобилното устройство. Може би някои от вас са запознати. Това е много удобна функция, тъй като ако имате нещо спешно и сте си вкъщи и трябва да излезете някъде набързо, може да продължите работата си директно от вашия iPhone, което е много удобно и много добра функция. В Safari Apple са добавили нова функция, която е по-скоро да си добавите страница на основното меню, където са ви табовете, които са отворени. Просто е достатъчно да натиснете... Момент само... Това е допълнителната функция. По този начин може да си заредите тази страница и тя да ви стои постоянно в този режим. В момента, в който компютърът ви е офлайн, тя преминава в режим... Reader. Да, точно. И може да прочетете информацията директно от тази страница. Ако случайно затворите Safari и го отворите наново, тази информация отново се стои в тази страница. Тоест не е нужно да бъде опресняване и така нататък. Ако случайно има нова информация към дадената страница, когато заредите страницата, информацията започва да се обновява. Така че не е нужно да правите, да кликвате на бутона Refresh и допълнителни опции. Реално тя постоянно се обновява и да кажем, следите си резултати на матч или нещо подобно, то постоянно ви се обновява и само трябва да цъкнете да си го погледнете и пак може да затворите. Знаете, че голяма част от нас ползваме много отворени табове на Safari и на други браузъри и понякога се случва така, че примерно имате заредена дадена страница. Добре. Айде да пуснем това. Имате заредена дадена страница с аудиосъдържание. И тук горе в адрес бара ви се появява иконка, която подава информация, че звука е директно от Safari. Ако искате да спрете звука на дадения таб, може да кликнете тук и спрете звука на дадения таб. Ако случайно искате да спрете звука на всички отворени табове, които са в Safari, просто е напълно достатъчно да кликнете тук на този бутон и спира всички звуци, които са през Safari, било то музика, било то видеоклипове и така нататък. Тъй като операционната система на Apple има интегриран мейл клиент, не е нужно да ползвате външни програми, за да инсталирате на операционната система. Просто е напълно достатъчно да ползвате интегрирания мейл клиент, който е на Apple. Там всъщност имате много интересни опции, които ви предоставят възможност за изтриване на дадения имейл, за маркиране на имейла като прочетен и така нататък. В новата операционна система те са актуализирали апликацията и с помощта
на прост жест с два пръста може да изтриете този имейл. Просто достатъчно е да кликнете с два пръста на тракпада и по този начин може да си изтриете имейла. Просто плъзгате настрани, пускате имейла, вече е изтрит. Ако искаш, може с този линк да покажеш и Force Touch как работи, да. Тъй като новите компютъри на Apple имат тракпад от ново поколение, принципа на работа е почти същия като 3D Touch на iPhone-ите 6S и 6S Plus. Има ли някой, който не е запознат с 3D Touch или Force Touch при Apple устройствата? Ако иска малко по-да разясним какво представлява самото нещо. Реално тракпада на лаптопа вече не е бутон. То е просто една повърхност, която реагира на натиск. И в случая вие получавате една дълбочина на работа при един клик, така да се каже. Имате едни опции, при втори клик, натискайки повече на самия тракпад, получавате допълнителни опции. И реално вътре под самия тракпад има едно малко моторче, което вибрира и то създава усещането, че натискате бутон, а реално вие натискате върху една плоска повърхност. И реално с този дъбъл клик, нали, както ние си го наричаме, има допълнителни опции. Сега, примерно, колегата ще демонстрира с този линк. Вместо да се клика на него и да се отваря Safari допълнително в отделен прозорец, а вие с този Force Touch просто натискате малко повече на тракпада върху линка и излиза тази допълнителна опция, която вие да пикнете или един вид да надникнете в това, което се крие зад линка. Може, когато приключим да кажем малко повече за тази технология и как функционира, тъй като просто трябва да го усетите. Да видите как работи. Тъй като когато го обясняваме, не може точно да ви предоставим нужната информация, за да разберете функцията. Тъй като имейл апликацията на Apple поддържа много протоколи, вие може да ползвате външни имейли, т.е. външни услуги, външни компании, които предоставят тази функция, т.е. Google с тяхния Gmail, Microsoft с тяхния Hotmail и така нататък. Тези... ABV също може да се добави, да кажем, много хора ползват ABV. Да, могат да се ползват без никакъв проблем. Те се поддържат всичките нужни протоколи, за да функционират всичките имейли, за да получават информация кога идва дадения имейл, да може да пращате имейли и така нататък. Моля? Да, също се поддържа, така че няма никакъв проблем. Така. Ако имате някакви въпроси, може да питате. Реално винаги може да попитате, ако имате някакви въпроси. Не е нужно да чакате пауза, колегата да прекъсне презентацията. Винаги може да попитате, дигайте ръка, няма проблем, ще подам микрофона, така че да чуват всички какво питате. Колкото повече въпроси задавате, толкова по-добре за вас, за да може всеки от вас реално на края на тази презентация да е научил много неща и реално да разбере защо, ако все още не ползва Mac, трябва да използва. Ще бъде по-добре да използва за него. И реално какво печели от това да премине към macOS от Windows. Така че няма абсолютно никакъв проблем. Даже още по-добре да питате повече. Тъй като знаете, че Apple ползват тракпад и той ви предоставя различен жестов контрол. Много от вас, които ползват MacBook или MacBook Pro, не са запознати с тази функция, но е толкова удобно и толкова практично. В System Preference има отделна категория, която се казва тракпад. Когато влезете там, всичко е направено толкова просто и елементарно с видео, така че няма как да не разберете функцията. Тъй като преминаваме към следващата функция, която се казва Mission Control, просто исках да ви покажа тракпада и основните жестови команди. Тук са основните команди. Имате всъщност допълнителни функции, които с два пръста, примерно когато браузвате в интернет, може да превъртате надолу през Safari с два пръста. Може да отдалечавате по някакъв начин с тази опция за Pinch. Да. Ще е хубаво всеки от вас, който се интересува малко повече от тракпада, защото това е
едно от главните предимства на маковете като цяло, след края на презентацията да заповядате на някои от маковете, дали някои от колегите, които виждате пред вас, или аз ще ви демонстрирам абсолютно всичко, което знаем за тракпада, защото как да ви кажа, в момента, в който се научите да го използвате, няма да престанете да го използвате. Спестява много време. Спестява много време и може да вършите много неща с него. Тази функция, която се казва Mission Control, ви предоставя опция да получите информация за всичките отворени прозорци, които сте отворили в операционната система. Даже да сте отворили повече от 10 апликации, операционната система е достатъчно интелигентна и няма да забави работа или няма да забие нещо и да лагне и така нататък. Тъй като тази функция е много удобна и по всяко едно време вие може да добавите отделни работни плотове. Тук имате допълнителна опция, когато извикате Mission Control. Така че може да се организирате работата толкова практично, толкова добре. Примерно, хващате, извикате Mission Control, хващате този прозорец и го изместите примерно в дадения работен плот. По този начин много добре може да се организирате работата и много по-бързо и много по-практично може да свършите нещо, когато работите с много задачи. Примерно отворили сте имейл, отворили сте същевременно и PowerPoint, някаква презентация да редактирате, отворили сте някаква апликация допълнителна, която искате просто да играете игра. По този начин вие получавате информация за всички отворени апликации и много по-лесно и много по-удобно може да организирате работата си. Реално всеки от нас се ползва Windows и реално това е много по-удобно, отколкото да цъкате Alt и Tab постоянно. Може да отворите няколко десктопа, десетина, може да ги подредите както вие пожелаете. И оттам нататък вече с едно движение на ръката да сте на приложението, което искате да извикате най-бързо и може да са 2, 3, 5 приложения, няколко таба в Safari, примерно. Уникално бързо е. В Mission Control информацията постоянно се подновява, тъй че вие може просто дори да го пуснете и да си следите различни прозорци, ако имате някаква течаща информация, която чакате или наблюдавате. Следващата функция, към която ще преминем, е по-скоро и софтуер и хардуер. Апликацията се казва Time Machine и тя служи за резервно копие на цялата операционна система. Тоест, ако по някакъв начин вашия хард диск има някакъв проблем или вашия SSD диск има някакъв проблем, по този начин, когато вие направите бекъп на посредством Time Machine, а това е хардуера, който се казва Time Capsule, допълнително се закупува, ви предоставя опцията да съхраните изцяло абсолютно всичко на вашия компютър. Информацията се записва на Time Capsule за първия ден на всеки един час. Тоест, ако преди 16 часа сте смъкнали някаква информация от интернет, обаче вече сте я изтрили, може да се върнете назад и просто да си възстановите информацията. Тъй като това не само е външен хард диск, Time капсулата служи и за разпръскване на интернет, тя е и хард диск и рутер. Така че не е нужно да купувате допълнителен рутер, за да си ползвате Time капсулата. И по този начин нещата стават много бързо, тъй като Time капсулата работи на две честоти, на 2,4 ГГц и на 5 ГГц. Едната честота се ползва за обикновения трафик, т.е. информацията, която е свързана с интернет, гледате някакъв филм, стримвате нещо от интернет, качате някаква информация в интернет и така нататък. Стандартната честота 2,4 ГГц се ползва за това. Ако вече искате да ползвате допълнителните 5 ГГц, те служат изцяло за бекъп на цялата информация, тъй като 5 ГГц се славят с това, че скоростта на трансфер е до 1 гигабит в секунда бежично. Просто реално информацията. Скоростта е по-бърза, защото всичко около нас като техника предимно работи на 2,4 ГГц и разбира се всичко помежду си малко или много си пречи, било то Bluetooth, дори микровълновите работят на 2,4 ГГц и създават смущения с Wi-Fi, затова тези 5 ГГц реално са по-бързи като скорост, защото много малко устройства работят на 5 ГГц и няма кое да възпрепятства скоростта. Да. Но и тези 5 ГГц също може да се ползват за
интернет трафик. Тоест не е нужно да правите някаква допълнителна опция. Тъй като 5 ГГц осигуряват висока скорост на трансфер, може да ползвате само 5 ГГц, но имайте предвид, че 5 ГГц осигуряват по-малко покритие от стандартните 2,4 ГГц. И може би тогава ще усетите огромна разлика, ако ползвате в дома си стандартен рутер и примерно някакъв друг рутер, който е на 5 ГГц. Но основните функции на тайм капсулата и съответно тайм машина е отделният софтуер, който се конфигурира кога да прави допълнителните резервни копия на операционната система. От иконката тук горе. Тъй като аз имам такава опция и бекъпа ми е в дома ми, си бях включил тази опция. Тук всъщност ви показва информация кога прави резервно копие на цялата операционна система с всички смъкнати интернет файлове. Тъй като операционната система е достатъчно интелигентна и Time Machine софтуер е достатъчно интелигентен, той е 50 гигабайти. Тоест, когато трябва да направи резервно копие на цялата операционна система, а вие на вашия хард диск разполагате с примерно с 60 гигабайта дисково пространство, когато прави резервното копие на операционната система, няма на всеки час да ви добавя по 60 гигабайта, а просто само ще добавя разликата, така че за гигабайти не трябва да се притеснявате. Втората опция е, че прави на бекъп, че за последните няколко месеца прави резервни копия за всеки ден. Тоест не е нужно вие ръчно да изтривате резервните копия. Просто е достатъчно само да включите самата апликация, оттам нататък тя прави абсолютно всичко. Другата опция, която прави бекъп е всичко е разделено на определени периоди. Тъй като прави дневни копия на операционната система за последните 3 месеца и прави резервни копия на операционната система за всяка седмица за последния период, който е изминал, т.е. година или 6 месеца и така нататък. Това е допълнителна опция, която е много удобна и ако случайно ползвате много компютри в офиса си, които са Mac и на вас ви трябва надежност и сигурност, това е оптималното решение. Така че това е една много яка и много голяма функция на софтуера и съответно на тайм капсулата. Също така прави резервни копии на файлове. Да кажем, ако работите по един Word-овски файл, или Keynote, или Pages и подобни файлове, които постоянно редактирате и работите върху тях, да кажем, няколко дни, и в даден момент решите, че искате да се върнете назад, вие може да се върнете във всеки един сейф на този файл. В смисъл, той не прави бекъп само на самия файл, но и история на създаване на този файл има, така да се каже. Възможно ли е да стартирате Time Machine? Искам да попитам нещо или защото вие вкъщи няма да успеете? Да, няма как да се стане. Да. Мислихме тук да инсталираме и да я конфигурираме, но нещата стават малко по-сложни, тъй като има локална мрежа и няма как да вземем сигнал от някъде с кабел. Добре, теоретично тогава ще попитам. Влизайки в Time Machine са виждате ни прозорци, нали, наредени назад. Тоест, ако вляза в прозорец преди 3 дни, ще видя файловете ми така, както са били преди 3 дни, така ли? Да. Тоест, ако цъкна на този прозорец, ще се върна все едно на моят компютър да работя 3 дни да кажем, назад. Да, Pages файл, вие може да го видите как е бил преди 3 дни. Тоест, ако съм направил някакви промени след тия 3 дни, връщайки се назад, вие продължавате оттам, къде сте били преди 3 дни. Тоест, много често, примерно, искаш да копираш файл, нали, за да го промениш. И ако си забравил, може да се върнеш назад и да си извадиш информацията, която е била на заден план. И после, връщайки се напред, пак се връщаш. Да, имате си и новата. Тоест, наистина, като машина като на времето. Машина на времето, да. Да, принципът е точно този. Тук от дясната страна ви предоставят опция да селектирате за дадения ден или седмица или година, тъй като е много по-практично и по-удобно. Има съответно допълнителна опция, която може да ви направи резервно копие не само на SSD диска или хард диска на вашия Mac, но може да ви направи резервно копие и на външна периферия, т.е. сте сложили SD карта, ви прави резервно копие и на цялата SD карта, което е много практично, много удобно за хората, които се занимават с фотография и ако случайно изтрият някакъв файл, просто по всяко едно време могат да го възстановят. Това е невероятна функция и други компании просто за сега няма такава функция. И всичко е толкова елементарно и толкова упростено направено, че
просто няма какво допълнително да конфигурирате. Следващата функция, към която ще преминем, е PowerNap. Тя ви предоставя опция в вашия Mac да актуализира информацията, която е свързана с имейли, да прави резервни копия на операционната система, когато е в режим стендбай. Тоест, PowerNap е функция, която допълнително се включва от настройките. Когато включите тази функция, когато затворите устройството и той е в режим sleep, т.е. е заспал, ви актуализира имейлите. Т.е. не е нужно, когато отворите компютъра, да кликнете refresh или да изчакате съответно имейл клиента да актуализира информацията. В момента, в който отворите Mac, всичко е актуално. Т.е. имейлите са актуализирани. Ако имате някаква промяна в iCloud Photo Library-то, ви кача информацията в iCloud и директно може да видите веднага на вашия Mac. Информацията също, която се актуализира е също така календар и други допълнителни такива опции. Всичко, което работи с някаква актуализация. Имайте предвид, когато вашия Mac е на батерия, той не прави бекъп на Time Machine. Така че желателно е, ако искате, когато вашия Mac е в режим стендбай или заспал, желателно е той да е включен към захранването, за да направи бекъп към Time Machine. Знаем, че Apple много добре интегрират операционните системи като macOS, iOS. Всъщност те добавиха в тази операционна система функция, която се казва handoff. Всъщност тази функция ви помага вашите устройства, всички, които са свързани към вашия Apple ID, да получите информация. Тоест, когато ползвате вашия Mac, създавате имейл или съответно получавате някаква информация в интернет, когато искате да тръгвате някъде на път и просто трябва да бързате, няма как да останете, може да си извадите вашия iPhone и да довършите имейла от вашия iPhone. Така че не е нужно да правите каквито и да е други движения. Това е допълнителна функция, която е интегрирана с операционната система и трябва да бъде включена в повечето случаи в зависимост от компютъра. Това също работи и с други програми. Било то да кажем, пишете нещо на Pages, някакъв документ, излизайки от вкъщи, вие може директно да го прожите на телефона си, там докъдето сте стигнали с същата функционалност и с всички опции, които имате на компютъра. В смисъл, по никакъв начин това, че продължавате да работите на телефона си или на iPad-а, не ограничава работата ви. Същото важи и за това, когато започнете, примерно, някаква работа от мобилните ви устройства. Няма никакъв проблем да ги оставите на страна, дали ще iPhone, дали ще iPad. Започвате някаква презентация, примерно, да кажем, имате някаква идея, просто Mac е до вас, оставяте го, не е нужно да затваряте, да сейвате и оттам нататък да продължите. Просто го оставяте, обръщате се и продължавате на Mac, където ви е по-удобно. Всъщност, тъй като знаете, че при Windows има Windows Explorer, а при Mac имаме Finder. Finder е аналог на Windows Explorer. И чрез Finder вие може да навигирате в отделните категории, папки, директории и така нататък. Apple добавиха в Finder функцията, която се казва... Момент, ще го заключих. Функцията, която се казва Tags. С помощта на тази функция много по-лесно може да организирате отделните документи, отделните файлове, които са на вашия компютър. Тоест, вие не е нужно да знаете директорията, в която се намират те. Достатъчно е само да намерите някой файл, да кликнете десен бутон и да отидете в опцията Tags. Тук вече може допълнително да изберете допълнителен таг за дадения файл. Тъй като опцията е включена и отстрани ви се появяват тези тагове, с отделните апликации просто ви показват файловете, които сте маркирали. Тъй като нямам тагове, които са маркирани като demo important, просто не ги Колега, отвори примерно един Pages, направи нов документ, тъгни го в синьо или пък някой от текущите файлове или папки, които имаш. Просто това е една много хубава функция, която е хубаво да видят хората, защото за разлика от Windows, когато отворите една папка с 300 файла, примерно в нея, вие не трябва да търсите определения файл по име, в смисъл вие лично или с Ctrl+F.
Вие ги виждате по цвят организирани. Значи не е задължително, принципно да кажем, червените да са ви най-важните или пък сините да са ви от морето. Класифицирате ги така, както вие пожелаете. В смисъл да кажем, примерно, жълтото ви е любим цвят. Категоризирате всичките ви важни файлове в жълто. Оттам нататък, след като отворите Finder, просто цъкате жълтото копченце отстрани и ви излизат абсолютно всички жълти файлове, или т.е. най-важните. Може да направите, примерно, снимките на любимите ви хора, които са, освен в фотос, както каза колегата и показа по-рано, да ги тагнете също и тях. Оттам нататък просто и в Finder да може да достъпвате бързо и лесно до тях. Важи за абсолютно всички файлове. Просто е една много полезна функция. Тъй като създадохме таг за дадения документ, го маркирахме като важен, не е нужно да знаете точната директория, просто е нужно само да кликнете на тага и вие виждате всички файлове, които са маркирани като важни. Ако случайно искате да създадете нови тагове, тук може да си ги персонализирате и по някакъв начин да добавите нови тагове. Примерно да кажем, пазите инсталационни файлове, искате всичките инсталационни файлове да ги видите на едно място. Да кажем, маркирате ги в зелено, оттам нататък маркирате зеления таг и вече имате пред вас абсолютно всички инсталационни файлове на Mac, който е пред вас. Тъй като много от вас, които ползват Mac или хората, които минават от Windows на Mac, понякога се затрудняват с преминаването от Windows към Mac, има много хубав Migrate Assistant, който, когато свържете двете машини, може да си прехвърлите информацията от стария компютър т.е. стандартния Windows компютър към вашия Mac. Абсолютно всичко, цялата информация, която е запазена на вашия компютър с Windows, се прехвърля към Mac, в зависимост от директориите. Ако сте създали допълнителни директории под Windows и не съхранявате файловете правилно, шансът да се прехвърлят тези файлове е по-малък, но това го имайте предвид, тъй като този асистент е оптимизиран и е направен да работи с стандартни директории, не с ваши директории. Всъщност, той също така прехвърли настройки, освен на файлове. Било то на браузера или на... Да, абсолютно всичко. Може даже принципно да си запазите и паролата на Facebook, ако искате. Не е нужно да вкарвате допълнителни пароли. В смисъл, абсолютно всичко се пази. Ако ви разрешите, разбира се, ако ви е удобно, да. Вкарваме архивни PST файлове примерно от Outlook в Mail клиента. Какви файлове? Архив PST файл, който е архив на Outlook. Не става ли да го прекачите като нормален файл или? Не, те са примерно целият Outlook, който съм имал в Windows, 10 гигабайт файл. Нали, пази всички стари имейли. Да. Реално... Как да ги прехвърля в мейл? Те не са изтрити от Outlook, предполагам. Не са изтрити от Outlook, те се стоят в Outlook, нали? В момента, в който си вкарате същия акаунт в мейл клиента, то онлайн ще ги зареди. В смисъл, вие този файл не може да го заредите директно и да ги вкара, а трябва да се синхронизира с сървър, за да ви прехвърли цялата информация. Значи сървъра 2 гигабайта поддържаме, нали, Exchange сървъра, и от време на време трябва да си правим архив, нали, да изтегля файловете, имейлите и освобождава паметта на сървъра. И в един момент имам 10 гигабайта PST файл в Outlook. Имейл, да. Как мога да мина към мейл клиента на Apple? Може би просто трябва да си апгрейднете сървъра. Това не е отговор. Значи не може това да стане. Просто самата апликация няма такава възможност. Вие ако съхранявате имейли, които всяка година събират около 10 гигабайта и не може да ги съберете на вашия сървър, Apple не може да гарантира, че тази информация ще работи по нормален начин с вашия Mac. Тъй като 10 гигабайта, ако събирате имейли, които са 10 гигабайта... Въпросът на човека беше друг. Той просто има файл, който пита дали имейл клиента ще го зареди. Няма да го зареди. И отговора в случая е не. Мейл клиента няма да може да отвори Outlook файл. Става дума за два различни продукта на две различни компании. В случая тази синхронизация все още няма. Точно, да. Вие може да направите следното упражнение. Примерно да направите бекъп на всички имейли, които имате на вашия сървър.
всички този файл, който казахте, ако все още го имате, да го заредите в сървъра, съответно да си свържете вашия имейл клиент към Mac-а, по този начин да ви добавя имейлите към Mac-а, да изчакате тази синхронизация, съответно архивирате тези имейли, по този начин да направите архив. Но имайте предвид, че тези гигабайти, когато просто се съберат на Mac-а, те ще бъдат повече от 20 или 30 гигабайта. Така че това е изключително голяма информация. Не, че ще има някакъв проблем, но просто един стандартен Mac е с 128 гигабайта SSD. Така че само имейлите ви ще бъдат 30 гигабайта. Да, няма никакъв проблем. Това е единствения вариант, с помощта на който може да... Не. То е продукт на Apple, просто няма такава интеграция. Mail клиент е продукт на Apple. Трябва, може би, да се обърнете към Microsoft и те вече ще могат да ви предоставят такава възможност. Или просто има опция да качите Microsoft Office и на Mac. И в смисъл има версии и реално просто трябва да използвате, за да си използвате Outlook файловете, вие трябва да имате Outlook на компютъра, което ще рече, че най-вероятно ще трябва да вземете версията и за Mac. Да, точно. Няма вариант просто. Но след като ползвате, примерно, на вашия Mac Outlook, така че не мисля, че би трябвало да има някакъв проблем. Microsoft се поддържат услугите и тяхните продукти. Просто, може би, единственият начин е да ползвате вашия имейл директно с Outlook, а имейл клиента, който е интегриран с операционната система на Apple, да ползвате други второстепенни имейли, които не са ви толкова важни. Това е вариантът. То дори iCloud може да се вкара в Outlook, тъй че реално може да изключите мейл клиента и просто да ползвате Outlook. Не е казано, че трябва да редувате двете приложения. Тъй като в повечето случаи се случва така, че имаме нужда от офис и да свършим някаква работа с презентации и така нататък. Както вие казахте, че ползвате продукт на Microsoft, за голяма част от хората може би не знаят това. Има Microsoft Office, съответно има варианти на 2011 и 2016. Мисля, че имаше и 2013. Има офиси, които са оптимизирани и са направени за macOS, така че това не трябва да ви притеснява, че когато закупите Mac няма да имате офис пакет. Но тъй като Apple са от компаниите, които държат на софтуера и съответно на хардуера, те държат изцяло на тяхния принцип. Този хардуер е направен и тази операционна система е направена за този компютър. Така че заради това и нещата, свързани с Mac, с iPhone, Apple TV, iMac и така нататък, работят безотказно. Така че просто не трябва да ви плаши, че вашия компютър ще забие или ще му се случи нещо. Той просто функционира. Не е нужно да правите каквото и да е, за да го поддържате. Но тъй като цените при тях са доста високи, вие също получавате надежност и сигурност, няма нужда да инсталирате антивирусен софтуер. И от другия огромен плюс е, че знаете, че Office пакета, който е за професионалисти на Microsoft, мисля, че около 400 лева или да. Плюс е, че когато си купите Mac, не е нужда да купувате Office, той е интегриран с операционната система. Тук аналозите се казват Keynote, Pages и Numbers и функционират много добре. Така виждате, че това е Excel-ски файл. Този файл. Може да кликнем с два пръста върху тракпада, да го отворим с Numbers. Виждате, че всичко функционира нормално, без никакъв проблем. Тоест, таблицата се зарежда без никакъв проблем, не е нужда да се инсталират някакви допълнителни апликации и така нататък. Тъй като този продукт е на Apple и ако решите да създавате файлове с Keynote, Pages и Numbers, самата апликация се създава отделно разширение, т.е. не е PPTX или Doc или XLS. Тук разширенията са по-различни и ако създадете файл, той ще бъде съвместим само с този софтуер, обаче има допълнителна функция, която просто може да го експортнете като други файлове. Примерно да се отвори с PDF, с Excel и така нататък.
И дори да отворите екселски файл, когато решите след редакция да го сейвате, точно пак ще го сейва в файловата система на Numbers. Така че вие трябва да направите това нещо с експорт и да го запаметите като Excel файл. Не. Всичко се функционира нормално, без никакъв проблем. Формули и тем подобни, да, всичко си е окей. Възможно време на време да няма някой шрифт, но то го замества с ходене. Да, няма никакъв проблем. Всичко се функционира напълно нормално. С една дума няма нужда да се притеснявате дали ако направите, примерно, Numbers файл, Numbers таблица и оттам нататък искате да изпратите на някой, който, да кажем, ползва Windows. Може да я форматирате в формата, който е за Windows и оттам нататък да се отвори и в Excel. С една дума не се чувствате, няма как да се чувствате изолирани, примерно да не може вие да отворите нещо, което ви изпращате, или пък да не могат другите хора да отворите нещо, което вие пращате. Няма да се загуби комуникацията по абсолютно никакъв вид и всичко ще си бъде наред. Това, че програмите са различни и се казват по различен начин, не значи, че не могат да вършат същата, че даже и по-добра работа. Реално най-притеснителното в случая ще е да свикнете с новата визия на софтуера, защото имат разлика в интерфейса. Другия огромен плюс на тези продукти е, че когато излезе актуализация на новата операционна система, не е нужно да плащате каквото и да е, за да се възползвате от новите функции на операционната система. Apple са една компания, която разчита точно на отзивите на тяхните потребители и искат тяхните потребители да са доволни, защото ако вие ползвате едно устройство и не сте доволни от него, вие няма да препоръчате това устройство на някого друго приятел, познат и така нататък. Така че всичко е измислено по перфектен начин, всичко работи без никакъв проблем и изобщо не трябва да ви притеснява каквото и да е. Също огромният плюс е, както и операционната система, също така, когато някои потребители, когато преминават на Mac, им е понякога някои се чувстват ощетени от това, че не могат да ползват Windows. Има доста алтернативи, в случай те са 3. Един вариант е да се инсталира Windows с Bootcamp, т.е. вие разделяте хард диска на 2, оттам нататък избирате колко гигабайта да бъде дяла за Windows. Съответно, втория начин е с виртуализация, допълнителен софтуер, който не само се възползва от пълния потенциал на машината, но и работи изключително добре и много стабилно. Така че просто е достатъчно само да си инсталирате допълнителен софтуер, за да се ползвате и Windows, защото в повечето случаи хора, които се занимават с някакъв по-специфичен софтуер и казват, ами аз няма да си купя Mac, защото тая програма ми няма за Mac. И може би най-добрият вариант е да инсталирате паралелно някаква друга операционна система, било то Linux, било то Windows и така нататък. Но всичко функционира нормално, без никакъв проблем. Така че това са основните функции, за които ви обещахме да ви кажем. Ако имате някакви въпроси, може да останете. И също така трябва да ви раздадем талончетата. Да ударим по един печат. Това е. Благодарим.